Здравейте отново! Ето и видеото, което обещах за начина за закрепване на тази закопчалка към чантата, който ви предлагам аз. Записвам го отделно, защото за мен това е полезно видео за всяка една чанта, независимо дали е кортярн или някой от другите. Принципа си мисля, че може да го следваме навсякъде един и същи. Това, което ви предлагам е да изплетем ето толкова широка ивичка, която да я закрепим тук за задната част на чантата. Да минава ето така и закопчалката да бъде ето тук. По този начин. Сега ще ви покажа. Предлагам ви да си оставите опашка, която ще използваме за един елемент. Ще видите къде. Ако пък на вас не ви допада, предпочитате без него, може да си спестите оставянето на опашка. Нека да бъде около 3 дължини на куката. 2, 3, ето до тук. Издърпваме и започваме да плетем. По познатия начин. Ето така. И така, с което всъщност първата синджир бримка ни е изплетена. Сега продължаваме да плетем втора, трета. Правете ги горе-долу равномерни, защото все пак ще седи като акцент на чантата и е добре да не е едната малка, другата голяма. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нека да са 9. Така, 9 синджир бримки. Когато обръщаме и заплитаме, знаете, не плетем в първата, плетем в следващата и правим ниски пълнежи. Няма да се спирам подробно, ако гледате за първи път и не знаете какво е нисък пълнеж, ви приканвам да видите отделното видео с основните бримки. Значи направихме нисък пълнеж в втората бримка от куката, след което продължаваме с ниски пълнежи до тук. Пак повтарям, старайте се, не бързайте, правете ги горе-долу равномерни. Независимо дали ще изберете да са тесни или широки, въпросът е да бъдат равномерни. Така, достигнахме последното. Сега тук ще поставим 3 ниски пълнежа. Един. Два. Три. Искаме пак да са равномерни, добре сложени и се опитваме да застегнем. Ако като дърпате тук не се затяга по този начин дупчицата, може да се върнем ето така и да направим следния трик, да издърпаме ето така опашката и да приберем отдолу и да си изплетем сега в тази дупка
имам в момента един нисък пълнеж. Правя си останалите два ниски пълнежа и ще затегна дупката, като симулирам така наречения магически кръг в началото. Така, ето така. Значи имаме една, две, три бримки нисък пълнеж. Хващаме опашката, издърпваме колкото можем, при което виждате как дупката тук се смалява. Ето така хубаво. След което преминаваме в следващото и тук до края правим ниски пълнежи последния начин. Опашката я оставяме настрани, после ще обясним как. Промушваме. И сплитаме. Промушваме. И сплитаме. И продължаваме така до края. Пак ви казвам, внимавайте горе-долу да бъдат симетрични тези, които плетете, но останалите от другия край. Ако сте плели свободно, и отсам плетете свободно. Ако сте плели по-стегнато, и нека и тук да бъдат по-стегнати. И достигаме края. В последната бримка изплитаме един нисък пълнеж и за да стане симетрично тук, нека да има още един. Така. По този начин тук имаме симетрия от двата края. Ето какво се получи при мен. Сега ще ви покажа. Сега това, защо ви помолих да оставите тази опашка, за да може, както правихме преди с запълването на чантите отдолу, да направим по абсолютно същия начин и тук. Вземаме си бримка, след което започваме и правим залепени бримки във всяка от тези дупки, които се получили по средата, за да останат запълнени и красиви. Добре, и последната. Ето по този начин. И може да си я приберем от долния край. Ето така. А даже, може би ще е по-красиво направо, ако я изтеглям. Ето тук. Така, това е моето предложение за преграда, която да монтираме на чанта. Ето така. И която да се закопчава отпред по този начин. Сега ще ви покажа как да монтираме и самата закопчалка. Сега това, което искам да направя с този път, мисля, че ще ни е по-лесно да зашием чантата. И сега трябва да монтираме, казахме, тази част на задната страна на чантата. Като съветът ми е да прецените и преброите, така че да бъде симетрично от двата края.
Гледам да съм по-внимателна, да не раздърпам нещо от вече завършения елемент. Така, това е средата. Сега, това, което обаче ми се иска да направим сега, е да го зашием и ще ви покажа как. Ако имате проблеми да вкарате преждата в иглата с пълнежа вътре, може да издърпате и да изрежете част от пълнежа, за да ви е по-лесно да вденете самата прежда. За иглите специално, кога каквото имам налично, слагам в комплектите, като разбира се винаги гледам да съобразя да са подходящи за това, което са предложени и да вършат работа. Сега това последно искам само да го завъртя. Когато работите с тънката кука, внимавайте, защото тя е като игла и понякога пробива самата прежда, минавайки през нея. И на вас ще ви е трудно да издърпате също толкова дебела прежда, ако не сте под нея, а през нея. Затова, когато правите подобно скриване в къщи, ако случайно имате затруднения, проверете дали куката не е преминала през преждата, а не под нея. Ето така скриваме, разтягаме добре и мисля, че това е достатъчно, за да изрежем. Сега монтираме, казахме, това трябва да е в средата, т.е. средата е ето тук. Значи ние започваме от съседното, това и другото до него място. Като моето предложение е да работим в ето тази част, която е само горната, а този край тук да остане както е. Ако виждате ли сега, прекарала съм иглата през самата прежда и тук е захваната малко. Ако ви се получи така, просто избутайте иглата по този начин. Така запазвате преждата където е, без да я раздърпвате. Това маркера ще го махнем и продължаваме. Така, втори път на същото място. След което вече минаваме в средния елемент. Ето така. Захващам от основата на от този край единичните пълнежи, заедно с средата тук. Ето така. Връщам се пак в същата дупка. След което минавам вече. До сега бяхме с
ниските пълнежи отляво и средата, а сега ще сме с ниския пълнеж, който ни е от другия край. Това и това трябва да захванем. Промушваме. Тук направихме 2, тук 2, местим се за още 2 в третия нисък пълнеж. Така, прибираме малко и избутваме отново. Пак се връщаме на същото място. Така. И сега трябва да го направим по-здраво. Затова захващаме допълнително отзад, като го прекарваме още веднъж. Ето така. След което между предния и задния край прекарваме иглата. След което разделяме ето така и промушваме за здравина. Ето така, промушваме от тук и гледаме да е точно под останалите. Може да довършим ето тези два елемента тук с куката, както целият конец е отсам, завърнем иглата от другия край. Ето така. Така. Всъщност по този начин се завръщаме с малката кука и може да си направим завършващ елемент тук, след като сме го зашили. Другия вариант е на принципа на съединяването да работите само с куката. Издърпваме, промушваме и завръщаме от другия край. Ето така. В същата, ето тук, в същата дупка, от която излезе. Готово. И имаме ето така двата елемента, които довършват може да си го донагласите, така че да ви хареса. Ето така. Няма да ви обяснявам, за пореден път скривате докъдето решите и изрязвате. Това ще си го оставя аз за после. Така, по този начин имаме капачето, ето тук. Така, значи закрепихме по този начин основата, където ще поставим и частта, която се закопчава. Значи тя се монтира
като се разтвори ето тази част, пъхате пръсти или даже може да си помогнете и с куката и издърпвате ето така. В последствие да напъхате част от езичето. Като идеята е, аз пропуснах да ви кажа, тук имам още едно, да внимавате ето тези зъбчета, даже това мисля, че съм го отворила по-добре и ще се възползвам от него. Тези зъбчета хубаво да влязат навътре. Ето така. Извинявам се, трябваше да махна основата. Хубаво да влязат. Ето виждате зъбчетата, да се опитате да поставите навътре от преждата, за да може когато стиснем, реално преждата да остане заклещена от тези зъбчета. Може да си помагате и с куката, ако е необходимо. И го стискате. Така. Това е. Ето изглежда по този начин. Сега трябва да прецените дали искате да ви е много прибрана чантата или да ви е една идея малко по-свободна. Ето така. И тогава при мен се получава, ако искате да ви е по-прибрана и закопчалката да не ви е толкова долу, а по-нагоре, тогава намалете броя синджир бримки, с които плетете и я направете по-къса тази част. Аз при мене ще оставя малко свобода, ето така, с което ако имам нещо по-широко, искам да си поставя вътре, ще може да се събере нормално. И това, което ще направим сега, е да монтираме тази част от закопчалката. Защо ви обръщам внимание за нея? Ако просто отворим зъбчетата, както на по-тънки прежде монтираме директно самата чанта и слагаме отвътре това гръбче, което е сложено, за да може да затворим тези накрайничета. Всъщност, тъй като преждата тук е много дебела, ние няма да успеем да го направим. Ако промуша в момента на крайниците в този вид, те дори едва ще ги напипам отзад. Самия виждате колко е дебела. Затова начина, по който можем да си поставим все пак закопчалката е, вземаме си от преждата, ето така, отрязвам си, даже много, ето толкова. Така, отрязвам си ето толкова прежда и не я режа на две. И какво правим с нея? Ами, монтираме си последния начин. Ето така я поставяме. Ето така. И така. Сега ще видите защо. Другия вариант е, може и направо и това така, но има кръстосване тук и става малко по-дебело. Трябва да стиснете повече. Иначе също е вариант. Както на вас ви е по-удобно. Идеята е просто да може да се възползвате от тези допълнителни конци.
После ще го извадя допълнително. Ето така. Така. И този тук. Даже може да го... Тъй като този конец е този и от тук е завит, може и да пробваме или отгоре, или отдолу, все става. Където и да прецените. Тук има малко повече място, ще го завъртя, за да не е твърде дебел. Ето така. И виждате сега, реално имаме конци, които можем да се възползваме, като ги завържим от вътрешната страна на чантата и по този начин монтираме нашата закопчалка. Значи решаваме къде искаме да бъде, нали, внимаваме да е симетрично. Така, издърпваме и проверяваме. Ето така. Да, сега ми изглежда добре. Обезопасяваме останалите в близките възможни. Тъй като това е тук, значи предполагаме, че страничното ще бъде тук. По диагонал на долния ред. Не го издърпах добре. Ето така. Готово. Тук издърпваме отново. Значи през едно би трябвало да е съседното. Хоризонтално. Ето виждате горе, по диагонал долу и сега трябва по диагонал тук да бъде така и остана отдолу през ред, ето тук, да мушнем. Ето така. Издърпваме хубаво по този начин и все пак проверяваме. Ако закопчем, придържаме ето така и проверяваме. Ако закопчем, дали... Ами да, на мен ми харесва по този начин. Така че това, което остава да направя е да го разкопчея и да завържа два по два ето тези конеца от вътрешния край на чантата. Ако искате пак, за да не се пресичат, завързвайте диагоналите. Долния с левия и горния с десния. Може да ги завържите на възел и след това да си приберете остатъка от конците. За съжаление, тук няма по-лесен начин. Ето така, виждате как ги завързах два по два. Проверяваме. Ето. Здраво е. Виждате. И няма да ви занимавам с прибирането на конците, просто искам да ви покажа финалния резултат. Ами това е. Надявам се да ви хареса идеята, да можете сами да си поставите подобна закопчалка един ден. Това е. Благодаря ви и до скоро!